Затегна мерките заради COVID в учебните заведения, заради ръста на заболелите. Карантинирани са цели класове. Каква е ситуацията в града? Включваме сега Цеца Алексова. Цеци, здравей отново. Здравей, Лоро. Отново от средата на миналата седмица по настояване на регионалната здравна инспекция в училище и в детски градини в Бургас беше наложен филтър при приемането на децата за ежедневните им занимания. Каква е ситуацията обаче, колко са карантинираните ученици, цели паралелки? Сега ще разберем от доктор Мирослава Киселкова от регионалната здравна инспекция. Здравейте, доктор Киселкова. Здравейте. Към 15 октомври заболеваемостта в Бургаска област е около 83 на 100 000 население, като за сравнение в страната заболеваемостта е 58 на 100 000 население. Прави впечатление, че най-висока е заболеваемостта във възрастовата група над 65 години, но така или иначе има и ученици, които са с положителен резултат за COVID. Колко са тези деца и колко са карантинираните паралелки? На 14-дневна база учениците като бройка са 29. Вие знаете, че карантината на един положителен резултат е 7 дни и правилата са, че когато имаме положителен ученик, паралелката, в която е този ученик, се поставя под карантина за 5 дни. Как се случва процеса на карантиниране? Те подават информация към вас, вие налагате карантината? Има все още съществува тази система, в която се регистрират положителните случаи за COVID. Оттам ние получаваме информация. Когато се свържем с лицето, което е с положителен резултат за COVID, разбираме, че той е ученик. Оттам нататък се свързваме с класния ръководител или директора на училището. Взима се списъка на класа и се разпорежда дезинфекция на класната стая и околните помещения. Тук е мястото да кажем, че от Съюза на ръководителите в системата на Народната просвета излязоха с едно обращение до министъра на здравеопазването с настояване за спешна промяна в Закона за здравето и наредбите за прилагането му, тъй като в противен случай директорите са принудени да карантинират цели класове и да минават към онлайн обучение. От Съюза на ръководителите в системата на просветата настояват максимално бързо да бъде променен закона и да не се налага такова карантиниране, излизане на децата в ваканция принудителна. Доктор Киселкова, може ли това да стане примерно с решение на местно ниво? Вие да прецените, че въпреки, че има заболяло дете, паралелката няма да бъде карантинирана, а ще продължи едни нормални учебни занимания. Има правила за поставяне под карантина на съответната паралелка. Ако детето е диагностицирано 48 часа след последния контакт с паралелката, паралелката не се поставя под карантина. Примерно петък са били последно на училище, в неделя детето е с положителен резултат, паралелката не я поставяме под карантина. Това е само при такива условности. Да, само при такива условности. Така или иначе имаме си нормативен документ, който ни ангажира с правила, които казват, че положителният случай е под карантина 7 дни, а контактните лица, установени като такива и посочени от лицето с положителен резултат, са под карантина 5 дни. В момента COVID-а с какви симптоми е при пациентите, които регистрират? В момента COVID-инфекцията протича с много силна отпадналост, главоболие, силно главоболие характерно, с температура, която не е много висока, но така или иначе е температура, която трябва да останеш на легло.
с кашлица, с хрема, но това са едни симптоми, които не настъпват остро, а постепенно настъпват и всъщност докато се стигне до момента да се разбере, че това е COVID-инфекция, нали, нещата са се задълбочили. И само с едно изречение, има ли желаещи да си поставят ваксини и имате ли всички ваксини в имунизационните кабинети? Желанието на, на лицата да се имунизират наистина е голям интерес. Много се радвам, че се включиха в процеса на имунизация срещу COVID и личните лекари. Така че ежедневно ние имунизираме над 300 човека в имунизационния кабинет на РЕЗИ и Бургас и в кабинетите на личните лекари. Благодаря ви. Така разбрахте, че в общи линии децата, които са карантинирани на територията на Бургаски регион, са повече от 20, оттам и паралелките. А дали ще се промени наредбата, която касае карантинирането на паралелките, това все пак ще решат управляващите. Благодарим ти, Цеци, за това включване в ефира на Твоя ден. Цеца Алекс.